Oh, imam ikona! Dve Pele! Majko! Let's go! Perišić Messi! Majko! Чекай, тоя е Team of the Year! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще направим сляп драфт на FIFA. С днешен гост Wiki. Преди да започнем, ако искате още епизоди на FIFA и такива драфтове, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме видите всеки ден. И преди да започнем с драфта само, искам да благодаря на партньорите ми от WinBet, че ми предоставят моят промокод HEX в техният сайт. Ако сте нов потребител или не сте правили депозити в акаунта си, с този промокод получавате първоначален бонус до 100%, който е равен на 200 лева или евро, при вторичен депозит бонус до 50% и при трети отново бонус до 100%. Пак казвам, кодът важи само за нови акаунти или ако не сте си правили депозит до този момент. Вие не играете казино, ако сте под 18, линк към техният сайт долу в описанието, а сега ви пожелавам приятно гледане. Айде да започваме. Дано не загуби още първия матч. Няма шанс. Няма шанс, човек. Така. Ще видиш, аз ти казвам поне една победа. Слушам. Са, има, мисля, че като твоята формация, Гери, да няма извереш, моля ти се. Само искам да ти кажа, повечето формации са с 5 защитника. Шанса да ги избереш е много голям. Това е добре за теб, нали така? Искаш по-дефанзивно или не искаш по-дефанзивно? Честно ти кажа, има една, която ми харесва и бих искал нея да избереш, ама ще видиме. Давай. Добре, още от началото си мислих, че първото число ще е 4. 5, 2, 1, 2. Е, добре. Аз исках едно. Тя беше 4, 3, 1, 2. Така. Да, това е добра формация между другото. Не я исках. Добре. Мале, три кони имам! Леле, ама добре ли са? За капитан. Имам една, която е с 96 рейд, другите са една 90 и другите са под 90. 96. Мале, човек, моля ти се, извери го. Две. Две Пеле! Майко! Let's go! Удри! Леле! Започваме брутално. Да, 96. Вау. Така, най-доброто взе. Отиваме към двамата нападатели, като така. От тук няма значение какво избереш, всичко е траш. Добре, 4. 4, Колумуани. Добре. Така, другият нападател. Има ли други? Чакай, защо всичките ми нападатели ми дава халфове да избирам, много странно. Има един, който се откроява, всички други са еднакви. Едно. Еми, избра Мерино, който играе в някакъв испански отбор. Мисля, че това е Реал Бетис и какво е? Да, не, Реал Сосиедад всъщност. Ами Реал, тук можеш да избереш Модрич, но да, пропуснахме Модрич. Аз съм избрал халфове, искам не е било нападател, както и да е, чудех се защо така е бъгнало. Важно да сме започне с Пеле, човек. Така, Пеле. Имам някаква синя карта, другите са черни и другата си обикновена златна. Черните карти са информи. Това добре, са, значи една информа, та синята с оранжево, какво е? Синя с оранжево? Да. Чакай, че не мога да си представя дизайна. Синя с оранжево. Чакай малко, бе, синя с оранжево, да не ми говориш за Team of the Year тия карти, които ги пусна. Високо е ретната ли? Ми, колкото златната е, реално. Не, чай, защото синьо и златно в момента, между другото, е най-хайпващия период в FIFA, защото са пуснали Team of the Year най-силните карти. Чакай да видя дали пише някъде какво е. Не, ти, ако е над 94 5 рейтинг, значи Team of the Year. Не. Значи, окей. Okay. Слушам. Чакай да помисля. Три. Точно не я избра. Ау, Жабер. Или, не знам дали се произнася това така. Това е карта герой, това е карта герой, да, това... Не е чак толкова зле, ама не е нещо вау. Ясно. Така, избираме другия халф. Я да видим другия какво имаме тук. Тук ще има икона. Не, няма. Нищо интересно. Нищо интересно, 4 тогава. Тилеманс. Еми то, ти нали казваш, че другите така или иначе не стават. Да. Така. Защитниците, които са изключително много. Имаме две черни и една, която е лилава, розова, не знам. Лилава ли? Да, нещо такова. Чуваш, че чувам за някои карти за първи път сега. Еми да, и аз ги казвам за първи път. Добре. Може да ги казвам грешно. Най-високо рейт на тия ще е номер едно.
Защото той е номер едно. Ами не, третия беше най-високо. Yes. Спинозола, италянец. Да, ти го, между другото ти го избра, мисля, на мен. Ами сега и ти на мен. Връщам жеста, да, да. Следващият защитник, отново няма много голямо значение какво избереш. Има един, който е най-зле, другите са прилични. Добре, пет. Пет май не съм казал. Най-лошото избра. Сако. Добре, некто и на тебе не се случи това обаче. 86 рейд, отборезвам с пет защитника. Така, тук всички карти са оцветени по някакъв начин. Най-низкият е 83, най-високият 87, като този най-високият е с светло-синьо, имам червена и другите са черни, черно-жълти. Искаш да кажеш, че няма голд. Демек всички са специални. Да, имам същия защитник, като този твой, който избрах, мисля, че. Шоу. Или друг беше от Мага Найтън. Да, информа. Шоу, да, шоу. Айде да ми го... Не. Избирай който и да е. Пет. Габриел от Арсенал. Така. Добре, аз не знам коя карта точно имаш него, ама... Следващия. Има двама, които са много... Трима всъщност зле и другите са по-добре. И сега ще избере зле, то ми е ясно. Някой лау? Лау ли са тия тигват? Не. Някакви високо е? Не. Две. Пао Торес. Ами единия беше Алаба от Реал и от ПСЖ Маркиньос. Маркиньос е добре, Маркиньос е доста добре. Дори ми... голд карта му е окей. И последен защитник. Двама, които черните са, нали, информ, така каза. Точно така. Еми двама информи, другите са... Крак от печка, един. Как е от ПСЖ и е крак от печка? Чакай малко. Защо е толкова ниско рейтнат? Слушам. Добре, що му слушаш 4 тогава? Точно него избра. Мукиеле. Wow. Не знам дали така му се произнася за първи Мукиеле, път. Мукиеле. Аз гледам футбол, но имената са ми под всякаква критика. И вратаря. Я да видим тук дали има нещо специално. Един е чисто черен. В смисъл като карта. Като карта, добре. Не, като друго. Номер... Чакай. Какво не съм... Две не съм казвал май скоро. Или въобще казвал не съм две. Е, каза го вече, да. От Базел. Колко от 33 ти е? Искаш да кажеш горе в дясно, или? Не, горе в ляво искам да кажа. 8. Чакай на компютър, да не ли? 8 от 33. Само ще кажа, че до този момент при мен беше, айде, ако не са гледали видео да не издам, но беше по-добре. Беше много добре. Беше много по-добре. Така. Ужас. Имаме икона! И някакъв, който е синьо, мале. Добре, тука само вратари са. Има легенда, Шмайхел. Това ще е топ, ако се избере. Надявам се да избереш него, слушаме. Чакай. Три. Не, честни. Така. Ами Шмайхел беше първи. Имах и други горе-долу добри, но да. Както и да е. Преминаваме към следващия. Тук няма значение какво избереш. Всичко е траш. Не стават. Едно. Добре, избра почти най-високо рейтнатия. Пезела. Ма имай си останем с един пеле, а? Ми... Не е малко. Да. Чакай аз вратаря директно ще го сложа. Всъщност той не променя нищо от кемистри, от така иначе. Следващата карта, която трябва да избереш, имаме 4 информи, един който е с светло-синя карта. Чакай малко, ние сега в момента на коя позиция сме? На втората резерва. На втората резерва, демек сме към това, към защитниците. При това защитниците е пуснал. Централни защитници. Да, бек, тези са, да. Да, добре, 4. Ми избра най-високо рейтнатия, Конде. Добре. От Барса. Барса, така. Аз също си имам един испанец в това, я да видя, това ще ми подобри ли кемистрито, не ще го свали. Ау, не мога да го поставя никъде за момента. Така. Майко мила! Остава, бе! Чакай, това какво е? Да не е жълто, сигурно синьо с жълти кристали е 97! О, Тимо, дебилойне! Да! Майко, това е рядко дори в драфт да се пусне, бе, човек. Ай, са! Ако не ви го избереш... Човек, обяснявам ти много накратко, че това е промото Team of the Year, хората са толкова хайпнати за него, някои още с слизането на играта отказват да отварят пакове и си събират пакове в акаунта, за да ги отворят днес, примерно.
Аха, и намериш ще ми се падне. Тия карти, да, тия карти точно сега са в паквер, хората пръскат луди пари, дават за FIFA Points и така нататък. А иначе и в драфт даже е трудно да се падне, както сега на теб се е паднал. Мале, е сега как да знам? Избра Пеле, избери и него, моля ти се. Добре. От 9-2 не беше на късмет, май пак казвам 2. Две, да! Да бе! Айде, let's go! И тъмън, другия Михалов е от неговата държава. Дига ми кемистрито с 3! И Де Бройне влиза в състава като титуляр. 97-96 Пеле и Де Бройне в един отбор. What the fuck? What? Е, сега буквално си помисля, че е нагласено хората. Аз ти гарантирам. Еми, после иска да си, ще ме накара да си сваля камерата и да покажа екрана. Както и да е, мале! Така. Мале. Аз даже до момента си мислих, че се базикаш нещо, че... Не вярвам, как съм го избрал. Добре сме за сега. Имаме някакъв отлъра от къпа, който 85-86, някакъв пак синьо-оранжев. Това не го пак забравих какво беше. Както и да е, но... Двама хубави и другите са зле. Слушам. Ами три тогава. Най-слабия. Не, предпоследния. Камара. Японец си остане на резервната скамейка. Абе, трябва, щом си с Де Бройне, Пеле, трудно трябва да се оправиш. Икора! Майко ми! Коя? Човек, 94? Да! Човек, това е скандална икона. Има и Жиру. Има и то. Мертенс. И другия къв е, това е Хари Потър ли? Какво е това? Хари Потър същия. Добре, мале! Маки гули човек! Не мога да нацеля трети на късмет. Си бръкна в гащите за късмета. Слушам! Къде за късмет? Добре, я ще си бъркна. Не, няма си бъркам, тук са ми ръцете. Така. Чакай, има ли шанс втори път, ако... Не казвам в момента, просто мисля някакви неща на глас. Чуда се за... Между 2 и 3 се чудим. Между 2 и 3. 2 пак, човек. Не, беше едно. Не си казал едно. Мертен си избра. Не, казах ме от тебе. Казах един, защото е номер едно. Аха, да, казах. Еми, Мертен си избра. Но, както и де, това би трябвало да... Не, свалям и кемистрито, защото тук някаква връзката... Добре, де, те са от Белгия всичките. Защо? Много странно работят връзките. Както и де. Той е в Галата Сарай в момента. Да, аз имам серии точно с Галата Сарай. И той беше първи, мале. Ще има ли още една икона, ари игра, моля ви се. Оу май гад, Рашфорд, Фолдън, Перешич и Меси! Майко! Чакай, той е Team of the Year! Да бе, Team of the Year пак! Да бе! Майко ми! Брат, аз това чак искам да го избереш, дори да не го нацеля, честно. Ма ти знаеш колко е рядко? Дори в брат ще ти пуска рядко, бе. Брат! Шит! Не, Леле. Няма да го избереш, това няма шанс да го оцениш. Мале. Защо няма? Чакай. Аз се изпотих, пътен съм, разбираш ли? Аз съм лапейна в момента, че ти така реагира, човек съм лапейна, разбираш ли? Не. Какво да кажа? Добре, скоро не съм казал 5. Да! Да бе! Аз си режа верите! О, не! Значи не мейте... Не, само голите съм лице... Ама, чакай сега, за Меси, нали така? Да! Направо го сложам централен нападател. Централен нападател, няма къде да го сложа. Или... Как бе, то няма да е на кемистри, гледай кемистрито, е важно. Е, минус едно му свалих, какво да направя? Иначе няма да е резерва, не ме интересува. Ама не, слушай, понякога е по-добре, виж какво да правиш. Не гледай отборното кемистри, гледай под самата карта, има 3 точки, виждаш ли ги? Да. На колко точки? Той е на 0, нали? Защото е на нападател си го сложил. Еми, то нападателите са ми човек, Пеле, Меси и... Аре бе, дай го на там. И той е Ау Жабер. Да, искам да кажа, че нали под самата карта има 3 точки. Да. Колко той... показва на Меси? Еми, на Меси е 0. На Меси е 0, удивително е. Да, това означава, че е ужасно зле. Се представя много зле по време на матча, така че... Ако все пак, виж ти, ако оставиш резерва, буквално като почне мача още на центъра цъкаш пауза и го вкараш мейс. Това го прави всеки играч на FIFA. Добре, аз ще го оставя като резерва. И ще влезе, ще се представя много по-добре. А сега ако го пуснеш, ще е малко неадекватен, ще издразни доста гарантирано. Адекватен.
Добре. И Пеле по същия начин, между другото, ако го махна, ще ми вдигне кемистрито с две. Значи тях двамата ги маха. Някой е по-добре. Аз не мога да видя точно каква е ситуацията в отбора ти. Еми ще ти споделя преди да започна, за да ми помогнеш. Да, ще ти кажа за кемистрито. За кемистрито ще ти кажа кое е най-добро. Не мисля, че ще имам нужда, защото нали, това го виждам. Така. Еми добре. Минаваме към последните пет карти. И менеджера, добре. Не, аз не мога повярвам какви играчи ти избрах. Остера легенда, брат! Аз нямам глас! Чакай! Фернандо Торес! О, това ще е фън, това ще е фън, това ще е фън. Има Фред, който е лила в целия такъв някаква карта. Специални карти, да. Бензема и Трап, като вратар. Мале, какви карти ти пуска, човек. Ама още по-скандалното, ако избрах аз. Добре, добре. Преди малко каза, че не съм казвал едно, въпреки че аз го бях казал, сега го казвам отново. Едно. Фред! Добре, 87, кой? Фред! Това е много добра карта, много добра. Само, че той където и да го сложа е минус 5 кемистри, така че... най-вероятно може и да не играе. Не знам, после ти ще ми подредиш отбора. Така! Да, стопа. Вау. Имаме още една легенда! Майко, аз се виждам вече. Аз вече си завиждам такъв. Кройф ли ти е пустало вече? Кройф. Да. Между другото пустал го и в моя драфт. Значи, Рудигер, Кройф, Бензема, Уайт и Гово. Човек, Кройф. Не, възможно е да го нацеля. Значи, до този момент само един път се провалих, то беше с Гулет, нали така? Да. От тия големите карти. Кройф. Две. Ама аз ти ги казах, това беше много грозно. Защо? Какво става с него? Еми аз ти ги казах подредени и ти каза две, то това изобщо не изглежда на косено. Ама той две ли беше? Да, аз ти ги подредих. Ама аз въобще не съм разбрал между другото. Аз въобще не съм разбрал, съвсем сериозно. Еми да, не го избра. Това... Съжалявам хора, това много тъпо го направих, аз просто му ги прочетох, не се съобразих. Ама аз така ли, че не съм, въобще не съм го взимал това предвид. Аз не мисля, че даже ще мога да го използвам. Между едно и две, а как няма използваш Кройф, той ще влиза като резерва най-малкото, което е, най-малкото. Човек, ти знаеш какъв ми отбора? Не, той е скандален, аз знам. Знам го добре. Добре, още трима човека трябва да избера. Я да видим. Уау, аз... Тук няма значение какво ще избереш. Добре, едно. Им чувство, че само заради това, че си нов акаунт човек... Има вероятност, да, за първи драфт ми е. Скандални. Тимодер, в момента целият свят пуска драфта, за да пробва тия карти. Още, само един хубав има тук в тоя сега. Един хубав, добре. Санчо, добре, пет. Не, Джони избра. Джони, от Уфс, Джони Браво. Тука няма значение пак. Тука няма никой да играе от тия. Едно. Най-високо рейтна ти избра. От Интер. Добре, еми менеджер. Я да видим, ще имам ли нещо хубаво като менеджер. Двама силвари и останалите са златни просто. Значи има... Добре, от висшата лига избра. От висшата лига избра. Помага ли за кемистрито или? Сега ще видиме. Значи, Total Chemistry 13. Плюс при мен беше много... 87 Team Rating и 100 Squad Rating. 4 французина, 5 от Premier League, 4 от La Liga. И... Чакай! Мале, цъкнах Playmatch, чакай. Добре. Edit Lineup. И сега ти споделям екран преди да започна. Добре, я чакай да видя. Е време да останеш без думи и да ми кажеш какво да избирам. То аз останах без думи само като видях кои играчи ти избрах като цяло. Сега ще видя. Я да видим какво става. Охо! Ти нямаш за тази формация точно цъфвате и Кройф и Пеле са такива. Добре. Да. И за Меси нямаш. Я да се огледам така. Нямаш и за Фред. Това е минуса на тази формация, човек. Добре. Само да погледам малко по-добре, че са много играчи. Аз такива резерви не съм виждал до сега. Добре, Мерино, ако го сложиш на място, ако цъкнеш Мерино... Чак да се изплюя студения чай.
Какво да направя? А, яцът ни намери, но? А, къде е той? Е там към последните резерви. Да. И ако го сложиш на място за малко само на Тилеманс, този, който 84 вляво от Де Бройне, на 84. Не, сварам. За момент само го сложи, аз искам да пробваме нещо. Що ще сложим един друг след това. Сложи го на място на 84-та. Сега селектирай това до него дед беше, аржентинец в резервите 77, Пецела. Който е. Аха. Така, и я отиди към защитниците за малко сега, титулярите ти. Тук е плюс едно, плюс две. Така, да, сложи го на плюс две. То даже е по-добре от него. Да, да. А, сега, имаш един перфектен. Ето този, който смени си център, от титулярите, този италянец, левия бек. Цъкни на него. Да. Отиди сега в резервите, в последните, точно там, където е Джони. Цъкни го, плюс две трябва. Да. Джони, браво, браво. Добре, идеален. А, само да го гледаме така. Ами, то да ти кажа, ако аз не изпускам нещо, мисля, че по-добро от това... Няма да стане, нали? По-добро от това мисля, че няма да стане, но имаш перфектните супер сълове. Тримата, директно след първата минута, и Кройф, и Пеле, и Меси, ги пускаш на тия трима, които... Да, да. Като Меси според мен ще е идеален като кам, там точно за двамата нападатели. Да, той е по средата. И аз това мисля. Кройф и Пеле, и мале, ти с Дебройнеш цъкаш. Леле, много завиждам човек. Два тим удера в един драфт, Пеле и Кройф, ти осъзнаваш колко е нелепо. Това е нелепо. И то да знам драфт. Ама айде, това с Кройф беше малко... Шит, че ти ги прочетох. Не, не, ще обясня, защото аз въобще не съм слушал реда, в който ми ги казваш, но въобще. Е, по принцип да, аз може да ти ги кажа разбързано. Но ще изглежда нагласено, 100% ще изглежда нагласено, да, да, да. Еми, какво да се прави? Живи и здрави. След първата минута директно цъкай пауза на центъра, преди да започне матча. Сменяй ги. И само така... да не загубя първия матч и отивам си режа вените, човек. Имаш... Може си направиш, ти тактики правиш ли някакви или не? Не ги разбирам. Никога не съм ги правил. Може да цъкнеш сега, ако искаш ли ти кажа или няма да правиш тактики? Ами айде, давай. Ще ме какво ще стане. Благодаря ти много за отбора. А, за нищо. Хора, може да видите как аз направих негови отбор в неговия канал. Ще бъде в заглавието с закачено с кльомбичка, така че може просто да го цъкнете. Или да отидете на линкчето долу в описанието. Сега му пожелавам успех, тъй като ние си направихме драфтовете един след друг и започваме с мачовете. Точно така, успехи на теб, силно се надявам човек, една победа, една победа ако направиш, аз много ще се изкефя, защото нямаш мачове, нямаш просто нали, нужен опит с геймплея на тази FIFA. Да, а както ти, както ти ме попита, аз да те питам, каква е прогнозата ти за мен? На втората да силно отпадна. Силно се надявам да направиш една победа, да. И на втория вече... Да, обобедно. Най-логичното нещо ще е да отпаднеш, най-логичното нещо, разбираш ли? Ясно. Не е нещо, то няма да е лошо. Това искам да го кажа за тези, които примерно ако сега те гледат и не са следили толкова FIFA, много ще ти е трудно, просто защото нямаш мачовете. А вече е края на януари, хората имат по 1000 мача. Да, а хората това ви го казва човек, който цъка редовно FIFA и канала му е основно FIFA. Да, така че... основно. Да си знаете, че не съм толкова слаб, ако загуба с това. Не е за оправдание, не е за никакво оправдание, защото някой сега му ти казва, как можеш с ти играчи, примерно, не си постигнал това, не си направил, не си спечелил целия драфт. Токато нямаш мачове, човек е много трудно, адски трудно. Но успех се пак. Аз очаквам поне една победа и така да запишеш. Много ще скрива. Адано. Адано. Еми, айде, до тука сме и продължаваме всеки по-отделно. Притеснено ми е супер много, поради простата причина, че отбора ми е до небето. А пък... както той сам каза, нямам нужните мачове. Така. Правиме смените. Пеле, Кройф и господин Меси. Само да проверя камерата дали не ми се е бъгнала, че много често обича да ми се бъгва. Добре, всичко е точно. И започваме. Като гледам и тоя пич прави някакви промени, аз вече съм се свил вътрешно. Ние сме. Не съм загрявал между другото. Директно. Включих FIFA-та и започнах. Брутално лошо. Няма да коментирам каква глупо щеше да стане.
Ще играя по-внимателно с разигравания, че... Е! Удар! Не влезе. Абе, там терена е крик малко. Ох, тук отзад. Чакайте, по-добре напред да разигравам. Пас! Айде бе! Шеста минута! Мачкай! Побеждаме! Много, много добре! О! Фаул? Не знам как да си контролирам между другото вратаря, така че да се надяваме, че Пирло няма да отбележи, защото той е за топката. Не съм гледал и фауловете как се бият между другото. Удар на Пирло! Не оцели вратата. Спокоен съм. Леле майко, къде я подаре тос? Джони ще центрира! И... не стана работата. Изобщо не успях да играя с топката. О, не, много лошо, много лошо! Отбеляза ми! Корнер! Късо ли ще го играеш? Не! Вратар, защо не излезе, бе? Вкара ми! Това беше от гол линията. Буквално от гол линията. Това! Как стана той, бе? Няма да коментирам. И той има... Де Бройне. Team of the Year. Айде бе! Бой! Задържаме мизерника! Бой! Аре бе, влез бе! Да! И Саша вкара, нали? Ох, добре, не успя! Брат! Вратар! Пеле! И той има Пеле! Няма да се разберем така. And we will have just one additional minute. He's in with a chance. Come on. Oh, it's Mendes. Мора да защити. Натиснах го 10 пъти. 10 пъти натиснах проклетия бутон. Аре. Сега е момента. Браво, бе! Връщаме се. Не ме интересува. Два гола още ни трябват. Чакай! Ние спечелихме, нали? Това лефта! Отбора ми е тук! Оле, майко! Не мога да повярвам! Извадих най-големия късмет на света, май. Не знам дали щях да успея да го обърна. Ао! Мале! Той е какъв отбор извади, какви нападатели! Олеле, плаче ми се. Еми, това ще ни е май по-трудно да го спечелим, ми се струва. Ох, нека видим. Мбапе и Халанд. Сега ще разберем. Пеле с топката, а те играят двама. Интересно, не знаех, че... в драфтовете има такова нещо. Тия много тичат двамата. Това ме притеснява. Някакъв фал. Нищо, поне ще влязат смените. Айде, момчета, почваме ги. Добре. Давай, Пеле. Нищо. Мбапе. And that pass could be troublesome.
Не! А! Брато, защо бе? Защо го направи? Не, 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 не. Има ти Неймар. Града! Дали няма да има късмета на начин? Няма да има. О! И това го обърках. Два пъти ме предикна маняка. Толкова много в защита, аз не мога да изнеса топката, то в средата няма никой. Засада? Засада? Аре, вратаров, мани бе! Мале, как ме пресират, мале, как ме пресират! Въй! Опа, то отиде за... Да не казвам какво, удари! Ау, я се целих града! Смени, смени, смени! Мини по-напред. Не, с то трябва да внимавам какво правя, че с то жълт картон. И след вратар, вратар, вратар! Браво! Успях да оцеля. Тичи! А, така! Удари гол! Айде бе! 1-0! Мачкай! Mbappe in the center. Pumps clear. Давай, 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 Пеле, давай. Не! Твърде дълго. Повеждане. Dangerous looking through ball. He's missed, but by a minuscule margin. Well, he could have made better contact. Сърцето ми. His technique is brilliant. He's so unlucky there. Ей, тия по трима скачат. Той е пас. Той е пас. Той е пас. And 1 minute of stoppage time has been added on. Carman Petzela. Messi. Арабе! Арабе! Няма засада или има? Има ли? Няма! Няма засада! Вкарай втори! Мачкай! Никога не... А, вкарвал съм всъщност един гол от тъгов, но няма да има втори. Мбапето. Какъв беше тоя пас, бе? Чакай малко, това не го направих аз! Моля ти се да не е тоя с жълтия картон. Добре, не е той. Ох, изкарах си акъла. О, не. О, не. Дуспа! За какво? Стига бе, брат! Това е първата дуспа, която правя. Никога не съм правил дуспи в тази FIFA. Аре бе, маняк. Знам къде ще я биеш. Нямаш психиката. Пак ти простака, брат. Как ще я биеш по средата, бе? Това беше подигравка. Ай, бе, ей! Флес! Добре, какво да направя, че... Нямам халфове, брат! Мале, толкова е трудно изкарването. Да. Дори невъзможно бих казал. О, не! Автогол! Кво стана, бе? Как? Браво, FIFA, браво! Ей, той е пас за милиони! Няма, няма, няма!
То си прави подигравка с мене. Как ще я вкараш така? Щупих си стола. Well, just look at this again. He moves the ball quickly, he gets beyond his marker and he keeps his composure. It's an excellent finish. Чупи си стола. Well, they stopped them in their tracks. Touré! And it goes! Ех, уди си! Не знам какво да кажам. Тия два гола, които станаха просто... Това замина и живота ми замина. Реално не съм спечелил нито един матч. И това ми го вкара. Еми той беше. Как няма да минеш бе, поне още един да бях върнал. А то също той ми е вкарал пет ли бе? Ахе, то няма шанс. Той защитата му е добра. Аз срещу такива нападатели с такива защитници си казвам салам алейкум и си заминавам. Рипстолче. Като цяло сега някои хора ще кажат: брат, потроши си стола за една игра. Ами не. Често казано този стол е на 7 години. И аз дори не го ударих толкова силно. Просто годините си му оказват влияние. Най-малкото, ако му видите седалището... Стола вече е наистина много стар. А по-надолу даже има и липсващи парченца от кожата. Та-да, някой ден ще трябва да го сменя за жалост. А изобщо не ми се иска. Както и да е, надявам се епизода да ви е харесал и да сте се позабавлявали. Ако е така, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до следващия път!